говорихме за това, че хората не могат да видят това, което е в сърцето ни. Трябва да го покажем, да го изкараме извън сърцето си. Ако в сърцето си ние обичаме всички, както вярвам, че е, но лицето ни и думите ни не го показват, много пъти хората не могат да го разберат, само защото вътрешно ние го имаме. Говорихме за това топлината и приемането към другите да се виждат външно. Говорихме за усмивката и за нейната сила. Говорихме за това да проявяваме истински интерес към хората. И говорихме за примерът на Исус като човек, около когото дори грешниците искаха да бъдат. По това време грешниците особено не знаеха, че Исус е Бог. Евреите не знаеха, а камо ли грешниците, но въпреки това се въртяха постоянно около Него и искаха да бъдат около Него. Днес добавяме още една крачка. Не само как да показваме любов с думи, а как да не позволяваме злото на другите хора. Като казвам зло, не означава, че самите хора са зли, но много пъти ние просто позволяваме злото да минава през нас, макар че ние не сме зли. Та идеята е как да не позволяваме злото на другите хора да определя начина, по който ние ще реагираме на тяхното зло. Това вече е ниво на духовна зрялост, която много малко хора са успели да постигнат. Включвам себе си и аз също в това число, че не съм успял. Представете си, че някой влиза при вас и си говорите и той или тя започват да говорят остро. Повишават тон, поглеждат ви с презрение, викат, карат се, нарочно се дразнят, държат се арогантно с вас. Това се случва постоянно, нали? Ежедневно буквално. Сега, дори без да се осъзнаем ние, колкото и духовни да сме, моментално започваме да връщаме същото на човека. Така ли е? Човека е напрегнат, след малко и ние сме напрегнати. Човека е ядосан, след малко и ние сме ядосани. Все едно, че неговото настроение се е прехвърлило върху нас. Когато някой реагира срещу нас, много бързо, в каквото и състояние да сме били преди това, много бързо ние прихващаме и изявяваме същото състояние към другия човек. Често така започват семейните караници между вярващи двойки, имам предвид, за невярващите да не говорим. Така започват конфликтите в църквата между вярващи братя и сестри. Така започват разделенията между вярващи приятели. Един изпраща негативен сигнал, другият го прихваща. Единият го изпраща, другия го прихваща. След което отвръща с още по-силно негативен сигнал и така злото зацикля и се умножава в това взаимоотношение. А Павел, апостолът, каза: не се оставяй да те побеждава злото, но ти побеждавай злото чрез доброто. Това е един от най-трудните за изпълнение стихове. Защото е много практичен и ние наистина сме много духовни, много израснали, много знаем, но този стих ни удря всичките в земята. Злото може да победи. Щом Павел казва: не сте оставяй да те побеждава злото, но ти побеждавай злото чрез доброто. И злото може да ни победи не само чрез грях, а като ни диктува как да реагираме, когато някой реагира неправилно срещу нас. Иначе за греха ние сме експерти. Всички сме чели Библията 50 пъти, всички знаем там какво пише, кое трябва да правим, кое не трябва да правим. За греха е ясно. Обаче във взаимоотношенията сме бебенца. И просто реагираме. Когато сме на събрание, при такова прекрасно хваление, както преди малко,
понеже получаваме от Бога, получаваме Неговата любов, получаваме Неговата усмивка, получаваме Неговата прегръдка, съответно и ние вдигаме ръце, и ние се разтапяме, и ние прихващаме от Него, и ние даваме на Него. Обаче, като свърши събранието, и когато някой изпрати друг сигнал, не такъв какъвто Бог го изпраща, ние и Него прихващаме. И усилваме и Него, и даваме обратното. Когато човек види уплашено, ядосано или презрително лице на среща си, или пък чуе обидни, нападателни или арогантни думи, има една част от мозъкът ни, казва се амигдала. Това е областта в мозъка, която произвежда хормони, свързани с емоциите. Когато човек види някой срещу него да е оплашен, да е ядосан, да е стреснат, да е напрегнат, или когато чуе негативни, лоши думи, обидни, нападателни, арогантни, амигдалата в мозъкът ни, тази част, която произвежда хормоните, моментално започва да произвежда хормони на стрес, хормони на гняв и емоции, които са негативни. Това се случва естествено. В смисъл, няма как да не се случи. Някой ти се разкрещява, мозъкът ти моментално реагира. Амигдалата в мозъка моментално освобождава физически хормон. Нищо не можеш да направиш по въпроса. Просто той се освобождава и влиза в защитен режим. И защитният режим е различен при всеки. При някой защитният режим, зависи колко ти е къс бушона. Защитният режим при някой ще бъде само и той ще погледне лошо човека, който го гледа лошо. При някой направо ще отвърне с лоша дума, по-лоша от тази, която предишния е казал, а някой направо налита на бой на секундата. Зависи от бушона. Но амигдалата е освободила хормон негативен в момента, в който има реакция срещу нас. И учените са открили нещо много интересно. Ако човек просто постави етикет, назове това, което вижда, не на глас даже, на ум. Примерно, някой се гневи срещу мен. Ако аз просто в умът си кажа на ум, това е гняв. Не го приемам. Мерси. Само това, на ум. Или ако някой се агресира срещу мен и аз в умът си кажа агресия, не. Или ако някой просто обижда и в умът си кажа обида. Нищо повече. Амигдалата ми, това е научно доказано, не произвежда негативен хормон. Само трябва да назовеш, да поставиш етикет на атаката срещу тебе. Един библейски принцип, който прилича на този факт, е, че писанието не казва преструвай се, че няма зло. Нали? Когато някой те обиди, преструвай се, че не те обижда. Не казва така. Но казва разпознай злото, което означава постави му етикет. Назови го, разпознай го. Затова имаме дар разпознаване на духовете. Казва се, изпитвайте духовете, за да видите кой е от Бога. Казва се, бъдете трезви. Това е едно и също. Казва се, не се оставяй да те победи злото. Постави етикет. Не се карай с човека, не отвръщай с още по-зло. Постави етикет на ум в себе си. Това, което ние наричаме помоли се, но понеже когато някой те атакува, ти не коленичиш да се молиш пред него, затова ви давам по-бърз начин, а след това като си отидеш къщи, моли се. Но то е същото. Зрелият човек не се прави, че няма атака. Зрелият човек просто не позволява атаката да управлява него. Може дори тихичко, може и на ум. Аха, гняв. Но, аха, обида. Йок. Това не е Христос. Не го приемам. Аха, агресия. Не. И край, хормонално ти си в баланс. Само когато си го чуеш това нещо и го кажеш. Хората обиждаха и изпитваха Исус през цялото време.
Хората викаха срещу Исус. Хората обвиняваха Исус за всичко. Хората се подиграваха на Исус. Обаче не виждаме нито веднъж той да реагира по същия начин, както те са реагирали спрямо него. Вместо това, вместо да вземе и да прихване тяхното настроение, той даваше на тях своето настроение. Това трябва да стане. Има още нещо интересно. Понякога, без да се осъзнаваме, начинът, по който говорим, показва какво има вътре в нас. Пак специалисти, учени са установили един много интересен сигнал. Когато човек казва определени твърдения, казва нещо, което е твърдение, обаче го казва под формата на въпрос, като интонацията към края на изречението се вдига все повече и става въпрос. Примерно, аз искам да ви кажа, здравейте, аз се казвам Ники, аз съм пастор и аз работя с българи и роми. Обаче вместо да го кажа така, го казвам, здравейте, аз съм Ники, аз съм пастор, аз работя с българи и роми. Ако го кажа по този начин, мозъкът на отсрещния човек не го възприема като твърдение, а като въпрос. И се чуди и казва си, чакай сега, ти ми казваш, че си Ники или ме питаш дали си Ники? Ти ми казваш, че си пастор или ти мен питаш дали си пастор? Мозъкът на човека се усъмнява тогава, когато ние самите не вярваме в това, което казваме. Това е неосъзнато. Ще се хванете в такива случаи. Просто имайте го на предвид. Интересно е, че принципно професионалните лъжци говорят по този начин. И професионалните профайлъри ги хващат по този начин. Когато има завишаване към края на изречението и въпрос за нещо, което е твърдение, лъжеца те гледа в очите, лъжете и все едно те пита, сега ще ти кажа една тъпотия, която не е вярна, ще ми повярваш ли? Това не означава, разбира се, че всеки, който използва такава интонация, е лъжец. Това е един от факторите. Но е важно, защото той показва, че понякога ние самите не сме сигурни в това, което казваме. И отиваме да говорим с хора отвън или в църквата и ние искаме да ги убедим в нещо, а ние им задаваме въпроси, вместо да ги убеждаваме. Простички неща, но са много важни. Сега Исус, когато говореше, той не говореше така. Когато той каза аз съм, със сигурност не е казал аз съм, Истина, истина ви казвам. Вижте, гласът е много важен, когато говорим. Следвай ме. Следвай ме? Няма как да го е казал те. Още нещо ми прави впечатление. Понякога си мислим, че любовта е въпрос само на думи. Тоест, предния път това исках да наблегна, че любовта може да стои в нас, но ако ние не я изкажем, другия човек не я разбира. Обаче, дори да изкажем, колко от вас могат да се сетят веднага за човек, който изказва любовта си с думи по Фейсбук, но вие знаете много добре, че този човек не му е истинска любовта. Тоест, много преди някой да изговори дума, ние можем да прочетем отношението на човека и по друг начин. Цялото ни тяло говори. И е много важно ние да научим тялото си да говори по правилния начин. Затова Библията толкова много говори. Има, не знам дали са стотици, но десетки стихове за лицето, десетки стихове за очите, за протегнатата ръка, за прегръдката, за целувката, за благославящите ръце. Не е случайно това нещо. Бог е направил телата ни да говорят, не само устата ни да говори. Дори най-обикновено нещо, когато поздравяваме човек или когато говорим, ако човек е с така отворени жестове, отворени длани, това се приема по-добре от отсрещната страна, отколкото ако е така и говори. Колкото е по-затворен човек в себе си, колкото по-сгънат е, колкото повече прикрива себе си, толкова повече от срещната страна не му вярва.
И в това можем да се хванем много пъти, когато говорим с хора, които ние самите някакси не искаме да се отворим към тях. Ще забележите как просто докато говорите с тях, тялото започва по време на разговора естествено да се затваря. Просто се прикрива от всякъде. А колкото е по-отворено едно тяло, толкова повече от срещната страна ще приеме човека и думите му за истинни. Колкото е по-спокоен, колкото е с по-отпуснати рамене, колкото е с по-отворени ръце, колкото е с по-скръстени ръце и с по-скръстени крака и с комбинация от намръщен поглед, толкова по-трудно това, което кажеш, ще бъде прието от другата страна. Ти можеш да бъдеш така, но ако искаш да спечелиш другия, каквото и да кажеш в тая поза, другия няма да го приеме. Просто няма да го приеме. Знаете ли защо? Защото е доказано, че хората гледат жестовете повече от думите. Примерно, ако аз ви кажа, имам 5 банички, вие вярвате на това, не на думите ми. Така е направен мозъка на човека. Този знак е по-силен от думите ми. Така че ти можеш да казваш, че обичаш, но е важно какво показваш с тялото си. Замислете се, Бог постоянно е описан като протягащ ръката си. Постоянно е описан като благославящ с ръце, като докосващ болните, като прегръщащ децата. Той може да ги изцелява и без докосване. Обаче той обича да докосва, обича да бъде представен по този начин. Любовта да бъде изразена не само с думи. Още един малък детайл. Може да ви се стори странно, но Бог така ни е създал телата, че дори леко накланяне на главата, леко накланяне на главата има голямо значение. Когато говориш с някой и леко наклониш глава настрани, ако той говори с тебе или тя, и ти просто леко направиш така, човека се чувства по-сигурен да сподели. Все едно му казваш, давай, аз съм човека, който може да те чуе. Аз съм човека, на който можеш да се довериш. Интересуваме това, което искаш да кажеш, можеш да споделяш спокойно. Само едно леко е такова. Тялото е така направено. Това са сигнали, които мозъка възприема. Това не са някакви големи духовни неща, но ако искаме хората да чуят това, което духовно искаме да им кажем, това са много елементарни трикчета, които правят човека да бъде харесваем. За да може изобщо да те чуят. Ти можеш да имаш най-силното послание, можеш да имаш най-голямата любов в сърцето си, може да си най-умния, обаче ако не си приятен за хората, те просто няма да те чуят. Така че днеска не е толкова духовно посланието, но е за мен също толкова важно. Когато се доставя тежка новина на някой, когато някой страда, също леко накланене, така се представя новината, така човека ти се доверява. Не можеш да отидеш така и да кажеш на някой, че е загубил човек. Нали? Има елементарни неща, които са важни. Колко често в Евангелията Исус е описан не само като човек, който говори, но и като човек, който слуша. Той не бързаше веднага да отговаря. Първо той създаваше усещане в хората и това се вижда с всичко, което казваше. Той казва, с теб съм на човека, преди да почне да говори. Той казва, не те осъждам. Осъдиха ли те? Не те осъдиха. И аз не те осъждам. Той казва, никога няма да те оставя, никога няма да те забравя. Той казва, дойдох да спасявам, не да унищожавам. Той казва, ще вечерям с теб, Бог, слез от дървото, ще вечерям с теб. Той казва, оставете децата, аз искам да дойдат при мене. Той казва, не бой се, дерзай. Той казва, мир вам. Казва, елате при мен, ако сте отрудени и обременени. Не казва, що си отруден и обременен, бе? Сигурно си се грешил. Внимай, чуща фърля в ада. Ако си труден и обременен, ела при мен.
Аз ще ти дам моето иго. Ще ти дам моето бреме. Те са леки, за да ти бъде леко и на тебе. Той казва, иди си с мир. Той казва, не плачи. Той казва, не се смущавай. Той е описан като пастир, като светлина, като любов, като път, като живот. И тогава той започва да говори истината. Понякога ние толкова сме заети да говорим истината, че забравяме как да изглеждаме достъпни, за да може хората да чуят истината. Ние просто я казваме без нито едно от тези неща, които казах до сега. Съответният човек я отхвърля и ние го пращаме по дяволите и това е. Казах му да се оправя. Ти си му е казал, но не по начин, по който и да е ще я възприеме. Понякога го правим. Говорим истината, но тялото ни говори друга истина, така че от срещната страна не иска да чуе. Нали помните? 5 банички. Има несъответствие. Накрая едно малко предизвикателство. Предния път ви помолих, като отидете при някой, да не кажете само здрасти, как е, добре, ай, чао, а да кажете здравей, как мина изпита, който щеше да вземаш, здравей, как беше новата работа, която ми каза, че почна и така нататък. Сега ми се ще да започнем да обръщаме повече внимание не само и какво говорим. Това са двете поучения са свързани. Това са какво говориш и как се държиш. Ако някой изглежда напрегнат, не се напрягай и ти. Опитай по някакъв начин да етикираш това напрежение и ти да донесеш мир вместо напрежение. Ако някой изглежда груб, не отвръщай с грубост. Отвърни с благодат, след като етикираш предварително грубостта. Ако някой изглежда самотен, направи първата крачка към него или нея. Ако някой говори с вас, слушайте с цялото си внимание и с леко наклонена глава. Не така. Нека хората не само да чуят в какво вярваме, така наречената истина, говоря аз, брат. Нека да го почувстват. Това е, което правеше Исус. Мисля, че освен всички други духовни причини, има много духовни причини, поради които хората бяха привлечени от Исус. Най-голямата от която се казва Святия Дух. Нали? И ние сме говорили за тези причини толкова много и всеки във всяка неделя говори за тези причини. Но мисля, че освен тях, също и поради това, което сега говорим и предния път говорихме, грешниците непрекъснато идваха при Исус. Не защото им казваше това, което искаха да чуят. По много пъти той им казваше това, което не искаха да чуят. А идваха, защото при него се усещаше мира на Бога. И ако Святия Дух успее да направи и нас такива хора, тогава ние няма само да проповядваме Христос и да пращаме хората в ада, защото не ни вярват. Оня ден гледах, един такъв проповедник ми изпрати проповед, как той проповядал на улицата и полицията го сгащила. И той минава с една кола през един забранен за християни регион и вика през колата: покайте се, защото Божието царство наближи, Бог ще ви съди за греховете, ако вие това, ако вие онова, бла, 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 бла. И те го напсуваха няколко пъти там. И той каза: за тия думи ще отидеш в ада. Само дете той не го напсува. И с малко дойде и полицията и го закопча. И той се снима на това и го поства като нещо хубаво. Добре, ма това не е идеята на Евангелието. В крайна сметка хората не повярваха, напсуваха го. Така че ако Святия Дух успее да направи и нас такива хора като Исус, ние няма само да проповядваме, ние ще бъдем, ще приличаме на Исус. За мен това е целта. И всеки метод, всяка малка формулка, всяко чалъмче и всяко нещо, което би ни помогнало да го направим, за мен е също толкова важно, както и духовните неща, които вече главата не стана така от тях. Амин. Халелуя.